Здравейте, приятели, с вас е Minecraft Gameplay X. Днес ще ви покажа как да слагате модове и да инсталирате Forge. Така, ето това е Forge, сложи го по средата, ето това. Ето го. В описанието ще сложа сайта, откъдето можете да го изтеглите, линк по-точно. И така, инсталирането става елементарно. Цъкате десен бутон, избирате Open with Java Platform C Binary. SE Binary. Първото. Така. След като го натиснете, ще ви излезе ето това. Натискате Install клиент и после ОК. Така. Отидете в процент AppData. И отивате в Versions. Ето тази папка. Versions. След като влезете в нея, ще ви се появила папката Forge 1.7.2, зависи за коя версия. Ето тази, дето е маркирана с мишката. Ето виждате вътре Forge си има, всичко. Така. По принцип, ето тук между тия папки трябва да има modes, но аз нямам. За да се появи тази папка, първо трябва да влезете в Minecraft. Така. И след като влезете в Minecraft, тази папка вече ще ви се появи. Така. След това слагането на модовете е елементарно. В папката Mods слагате джаровете и сте готови. Преди да забравя, когато се инсталира Forge, отивате най-отдолу и цъкате Release Forge на Versions на профил. След като влезете, трябва да ви се появи, че имате модове. В следващия клип ще представя някои от моите модове. Надявам се, че съм ви помогнал. Преди да завърша клипа, ще ви демонстрирам. Ето. Гледайте в долния ъгъл на Minecraft. Има 3 modes loaded и 3 active. Ето. Modes. Ето тук. Това са модовете, които ви позволяват да слагате други модове. Така, излизате от Minecraft. Пак отивате в процент AppData. Пак процент Minecraft. И ето я, папката Mods вече се появи. Влизате вътре и тя е празна като за начало. Така. Ето, например, аз имам тези модове. Ако искате да ви пратя някои модове, ще напиша и скайпа си в описанието. Значи, ето как се слага. Например, искам да сложа Domain Items. Това е с Forge. Ctrl-C, копираме го и го пействаме в тази папка. Готово. Така. Сега ще ви покажа, че не лъжа. Влизаме в Minecraft. Чакаме да залези, защото с модове бъгва повече, отколкото без. Зависи. Ако имате въпроси относно модове, мога да ви помогна. Освен с един вид модове, това са тези Shader Packs. Ако някой може да ми помогне, нека пише. Ще напиша и Facebook страницата си. Не, аз нямам страница, ще си напиша в Facebook просто. Ето, следете, Domain Items. Така, отиваме в Single Player. И бум, имам Too Many Items. Елементарно е според мен да се сложи.
Така, тук можете да правите всякакви глупости, да си начистите кърката. Ето. Мейквам я. Опс. Баси шибаната кирка имам. С някакви ненормални енчанти. И това беше от мен, приятели. Ако имате въпроси, пишете. Ако имате оплаквания и ако имате съвети как да направя клиповете си по-добри, с удоволствие ще се радвам да прочита някой от тях. И ще съм ви много благодарен, ако ми кажете как да си направя интро. Или вие да ми направите интро с името Minecraft Gameplay X. Не знам. Ако можете, ще съм ви много благодарен. Пишете. Ще ви напиша сайта. Ще ви напиша сайта от модовете. Ако се интересувате. Това беше от мен. До скоро виждане, приятели.